Здравейте, приятели! Продължаваме нашата серия от видеа, посветени на аксесуарите за лаптопи, смартфони, таблети и други устройства. След като ви запознахме с безжичните мишки на Rapool в предишното ни видео, то в това ще представим два модела безжични слушалки на компанията. Както споменахме в предишното видео, Rapool е производител на висококачествени безжични устройства, като продуктите им присъстват на над 35 пазара, а отскоро и в България. Първият модел, който ще разгледаме, е H1030. Слушалките използват USB приемник за безжична връзка с компютър, който се закача на свободен USB порт, като на размери е по-голям от приемниците на мишките и прилича на флашка. Слушалките е вградена батерия, която осигурява захранване за работата им, а зареждането й се осъществява посредством мини USB кабел, който е включен в комплекта. За съжаление, не се използва micro USB кабел, който ни е познат от таблетите и смартфоните, а малко по-стария мини USB стандарт, който пък се използва от много фотоапарати и камери. За зареждането на слушалките са нужни 2 часа и след това ще издържат 6 часа с едно зареждане. Самите слушалки не са от най-големия тип, който поглъщат и изолират ушите, като на едната слушалка са разположени бутоните за включване, изключване и контролиране нивото на звука, а от другата страна е мини USB порта за зареждане. Когато сте мушнали USB приемника в компютъра, е нужно да задържите средния бутон на слушалките, докато се включат. Качеството на самия звук е добро и като се отдалечаваме не се губи. Разбира се, все пак има максимален обхват, който е 10 метра. Нивото на звука може да се увеличи до голяма степен, като тогава си проличава, че слушалките не изолират звука, като освен човека, който използва слушалките, и околните могат да чуят какво се слуша. Важно е да се отбележи, че слушалките разполагат и с вграден микрофон, тъй че могат да се използват безпроблемно и за разговори. Вторият модел слушалки на Rapool, който ще разгледаме, е H6060. За разлика от предишния модел, тук се използва Bluetooth технология за безжична връзка, което веднага елиминира нуждата от голям USB приемник. Благодарение на Bluetooth връзката, слушалките могат да се използват и с смартфони, например. За включването на слушалките е нужно да се задържи специален бутон, докато връзката се осъществи, а на разположение са и сензорни бутони за контролиране нивото на звука и за сменяне на песните. Да, точно така. Направо от слушалките можете да сменяте песните без да е нужно да имате достъп до самия смартфон. Ние направихме нашите тестове с Sony Xperia S, които можете да видите от видеото, а самите бутони се управляват само чрез припузване на пръста върху тях. Батерията отново е вградена и зареждането й се осъществява чрез мини USB кабел. Зареждането й трае 3 часа и след това може да издържи до 16 часа възпроизвеждане на музика. Обхватът отново е 10 метра, а гаранцията 24 месеца. Качеството и максималното ниво на звука са като при предишния модел, като отново липсва изолация за околните. На външен вид Rapool H6060 изглежда по-стилно, с по-изчистени линии, като се предлага с избор от бял или черен цвят на корпуса. След като ви показахме безжичните мишки и слушалки на Rapool, остана само да ви покажем и клавиатурите на компанията. Очаквайте съвсем скоро следващото ни видео.